се вижда, да. На клипа нищо не се вижда. Море. Та се отводнява, бе, оттам. Номера е сега отгоре с повече газ да влезе, само да не се блъснат. И сега виж колко вода ще изкара. Газ, бе! Той тръгва. Как се връща? Копна работа. Направо през капака отгоре. Право отиде през колата на водата. Нищо не се вижда, майка му да е. Много маят. Вижда ли, когато е супер? Той не вижда. Този път влена вода, ма. Къде? Иде.